Коки Смоки БГ. Добре, здравейте, приятели! Сигурно отдавна не съм качвал и сигурно повечето от вас си помисли, че аз съм се отказал. Обаче моето име не е случайно е Калян. Калян на японски означава никога не се отказвай. И сега моят приятел Крис направи най-великия трейд на всички времена. Този много добър свичър на Алекс за всичко, което имах до сега. Айфончето, там как се казваше парфюма, чантичката. Нали, брат? Да. Може да видим свичера, да видим. Не го ли виждаш? Гледай. 400 лева, който иска да пише да бартим нещо за 500-600. Чакай. А му продавахме този бълък един телефон на сега при малко. Тук само бизнес си правя аз, бе. Здравейте, приятели, сега тук направихме най-великият трейд на света с моят приятел Стефан. Трейдихме свичера на Аликс за тези Mason Margiela дънки, баги панц. Който иска да остави коментар под Коки Смоки YouTube видеото. Аз вече съм ги избартил докато се качи това видео, ама нищо. Дил и за дил. Приятели, сам съм Яни днеска не ме снима, ама пак продължаваме трейдовете. Тук студеното чайче, панталоните, дънките в турбата. И сега отиваме да питаме един ресейлър дали иска да бартите за някакви обувки. Сега ще видим какво ще стане. Ако не стане, просто почвам да пиша на много хора в OLX и се надявам някой да ми отговори и да ги вземе тези дънки. Се опитам за такова, за електрическа тротинетка или някакво колело, ама ще видим. Това е магазина на работи. Това преди дето отидох до реселъра, Агичка Кикс, не работеше, ама то днеска е празник. Затова ако не ги трейда, утре ще отида. Ама ако ги трейда няма хора при него. Ма реално мога да отида при него, не знам, ще видя. Сега отивам да ям. И после продължаваме с писането на много бартери. На много хора за бартери. Трябва да ги избартите дънки, не мога така. Здравейте, приятели, сега такова отиваме да се пробваме за втори път при Ягичка Кикс. Този път той има сникър евент. Взел съм дънките и сега ще видим какво ще направим. Ще видим дали се съгласи. Защото тук сме с колелцетовата. Много добре. И да, още взето отиваме да видим дали ще бартим. Приятели, сега тук дойдохме на евента на Агичка Кикс. Да се пробваме да бартим. Много лит неща има. Сега ще видим какво ще ни дадат, не знам. Приятели, пак тръгнахме с дънките. Как се вижда, такова. Предлагаха ми една тениска на някакъв дизайнер, дето е работил за Balenciaga. Сега работи не знам за какво. И сега не знам какво ще правя, ама ще го видя. Ще го реша. Приятели, моят много добър приятел Сарки. Иска да каже една дума за моят трейд. Искам, братле, да почнеш да инвестираш в други неща, освен в едно по едно, защото BMW-то е много far away, братле. Трябва тотално да изкараш пари отгоре, брат. Сега примерно трябва да размениш тези дънки за нещо, братле. Размени ги за нещо, което е горе-долу на неговото валю и пак мога да го преобърнеш, плюс някакви дивиденти и с тези дивиденти, братле, почни да взимаш някакви неща, братле, и тях да ги флипваш, защото BMW-то не е нещо, дето лесно ще размениш от маркер, братле. Едно по едно ще стане много по-тегло. Братле, помисли на това да си направиш мрежа, да почнеш да инвестираш сериозни пари за BMW-то, защото разбирам, че е яко от маркер до BMW, обаче, братле, ако наистина искаш, братле, BMW, брат, почни да правиш цяла система, за да не стигнеш от този маркер до BMW-то, а не от самия един маркер за нещо друго, разбираш. Защото този маркер вече е нещо, направи цялата работа схема.
имам нещо да че барта. Знам си звънна, братле, но 10 мона, братле. Мога да го партиме. От нищото, копале. Стигнал съм до тук от нищото, а отвита ми е без пари. Ролекс, Ролекс. Здравейте, приятели. С моята приятелка време, сега ще правим бизнес. Дай да го взете. Окей, снимай. Снимай от близо, така. iPhone 12 Pro, ама не е Max. 85% батерия за ето тези панталони. Обаче тя не знае уловката. Не, няма уловка, просто... Айде да ми дадеш и джунката, тамоната. Ще ми дадеш джунката? Обещаваш? Обещавам. Йоанна си ме, бе! Увеличи. Честито! Увеличи към ръцете. Добра сделка, ето снимай... Ама стани сега. Снимай марджелите. Я си снете ръцете, бе. Снете си ръцете. Така. Здравейте, приятели, сега тук сме до 18-то. И чакаме да дойде нашата приятелка да ни даде дънките. На джънко дънките. Снимам. Приятели, взехме джънко джинс. Пак от Лорена, ама тя не иска да се показва. Много добре. Ще стигна до бе, ти какво си мислиш? Що бе, може? И така, приятели, да. Бартихме първо свичера на Алекс, след това дънките на Мейсън Марджел и след това бартихме дънките за iPhone 12 Pro. Опа, щехме да останем без нещо за барта. Общо взето нищо му няма на телефон, защото перфектен си е. Вижте си го. Няма му абсолютно нищо. Просто не е зареден. И стигнахме до дънки на Джънко. И общо взето сега през цялото време пише, ама на много хора в OLX, ама на хипер много хора в OLX. И никой, не е смисъл. Отговарят ми там, се пробвам за някакви електрически скутери, за някакви тротинетки. Отговарят ми, ама не става, брат. Не знам какво става, брат, ама никой не иска да барти, разбирате ли? Никой не иска да барти с мене. Обаче аз вярвам, че ще имам BMW. Аз ви казвам, ще имам BMW, ще имам. И вие ще го видите.